съм Алекс от школа по етикета Елин. В днешната ни рубрика сме поканили един от нашите лектори, психолога Младен Владимиров. При нас той има модул, който е свързан с проблемите при интернет зависимостта при младите дами и въобще контрола в интернет пространството на така тинейджърките, които все по-малко биват контролирани и т.е. някои родители просто не искат, други не успяват. Ще ни разкажеш ли повече какви са твоите наблюдения? Няма да говорим, Алекс, за проблеми, си говорим за предизвикателствата. Технологиите са като ядрената енергетика, могат да убият хора, могат и да бъдат използвани за мирни цели. Ами всъщност ние си имаме дигитални деца, имаме си Z поколението и ние ще трябва да си го възпитаме как да спазва хигиена на общуване, на доверие, на предоверяване, как да изгражда имидж, как да се пази, колко да разкрива, колко личното да остане лично, колко да го направим публично. Ще си говорим за рисковете, ще си говорим за секстинг, ще си говорим за кибер, сигурно ще си говорим за това дали по някакъв начин ставаме зависими към технологиите или пък по някакъв начин в един момент искаме да си казваме махни, пренаситих се. Ще си говорим за това как те ни влияят, дали ние ръководим тях или те ръководят нас. Дали не се събуждаме с идеята днес трябва да направя снимка и да кача в Инстаграм. Защото различните поколения си имат техните си неща. Едно по-опитно, да не кажа зряло поколение, си има Фейсбук. Тези, за които ние ще си говорим и които ще дойдат при нас, имат Инстаграм, пък още по-малките са в ТикТок, така че ние ще трябва отрано да започнем да ги обгрижваме, ще трябва отрано да започнем да ги мотивираме да бъдат отговорни, да бъдат критични към това, което правят. То да служи за изграждане на тяхната личност, на това те да бъдат успешни, популярни, но не по един зависим начин. Какво още може да направим? Може да им кажем, че да си инфлуенсър не е лошо, но не трябва да е само цел. Че могат да имат основни професии, а пък интернет и дигиталните медии да бъдат техния спомагаш маркетингов канал, канал за заявяване, колко е бърз, колко е бавен. Такива неща, чисто практически, ще ги превърне в едно предизвикателство, което те ще опознаят стъпка по стъпка с нас и ние след това ще се опитваме да ги насърчаваме и овластяваме те да взимат едни информирани, едни разумни решения за това какво правят в интернет среда. Страхотно! А какво мислиш за създаването на така наречения измислен свят, който формират те в социалните мрежи, в Инстаграм, в Фейсбук, за показването, т.е. за това, че се стремят да показват, че водят определен стандарт, макар и на крехка възраст, нали, защото нашата школа е за дами между 16 и 21 години, но дори на тази възраст те се стремят да копират определен стандарт и да го демонстрират. Какво ще кажеш за това, тъй като това е до голяма степен създаване на измислен свят, който те живеят и той не отговаря на действителността. И което като психолог мога да кажа, че невротизира, защото дигиталният свят е красив, умен, слаб, с филтри, пък навън нещата не са нито толкова лъскави, ни толкова и това е конфликт, сблъсък на две различни действителности, реалната и виртуалната. Ами както слагаме филтри да бъдем красиви, да бъдем лъскави там и да събираме много последователи и харесвания, така ще си говорим и за какви филтри да слагаме при общуването си, при споделянето си. Да, този свят те трябва да знаят, че може да бъде истински, ако те го превърнат, а могат отново нещо, което психологите използваме като термин, конформистки или последователно, защото е модерно, да се опитват да предлагат неща, които са комерс, нали, кое работи, страха и секса. И лъскавото, да, всъщност тия неща обаче стават много такова, как да кажа, конфекция. А ние ще насърчим нашите млади дами да открият собствения си стил, да открият собствения си почерк и един може да споделя храна, защото това е неговото, друг може да споделя вино, трети може да споделя мода, четвърти може да споделя поезия. Ще открият себе си и ще видят собствения си почерк, собствения си стил, ще проектират собствената си личност в тази дигитална среда. Това трябва да направим ние. Страхотно!
Много ти благодаря. Ще те поканя в следващата рубрика отново, за да си поговорим още малко за това, защото наистина е много интересно и времето няма да ни стигне. Чакам с нетърпение.